Едно от първите неща, които обикновено правим, когато стартираме празен проект, е да добавим базова карта. В GIS, а и в картографията, базовите карти представляват основата, която можем да използваме, така че да се ориентираме по-добре в пространството. Защо? Защото ако имаме, да кажем, слой, както в случая този, с който давах примери в другите видеа от тази плейлиста, основните пътища на България, които са част от данните, предоставяни от Агенция Пътна инфраструктура. Ние виждаме данните, но отдолу всичко е бяло. И това не ни дава основна географска представа за това къде се намираме. Не можем да видим основните елементи от инфраструктурата, изобщо данни, които биха ни ориентирали генерално в пространството. Именно за това се използват базови карти, които на английски език са base maps и всъщност може много разнообразни видове визуализации, карти и схеми да се получат, като използваме такива готови, обработени и добре изобразяващи географското пространство базови карти. В QGIS имаме XYZ Tiles в браузър панела, където имаме различни базови карти. В случая, когато инсталирате QGIS и виждате за първи път тази част от софтуера, ще имате тук Maps за Global Terrain и OpenStreetMap. Това са и двете базови карти, които досега показвах в останалите видеа от тази серия. Добавянето им става, като штракнем два пъти бързо върху името или с drag and drop директно тук в панела Layers. Ако искаме да използваме други базови карти, които са с по-различна визия за различни картографски продукти, можем да добавим плагин, с който аз работя доста често и ми е много удобен. Не е той единствения плагин, който предоставя такива базови карти. Може от други места, с други плагини да бъдат намерени още много. Този е един от многото. Той се казва HCM-GIS и за да го инсталираме трябва да отидем в Plugins, Manage and Install Plugins. Тук горе трябва да сме на All, за да виждаме всички налични плагини. В търсачката, в полето за филтриране може да напишем HCM-GIS и той ще се появи. Достатъчно е само да го маркираме по този начин и да натиснем тук бутона за инсталация, така че той да се инсталира. След като инсталацията е готова, затварям това, ще видим тук едно отделно меню, което се казва HCM-GIS. Когато штракна на него, мога да видя колко много базови карти в първото меню Base Maps са налични. От тях нека да разгледаме няколко, например Google Maps. Това е стандартната карта Google Maps, която като се приближим, можем да видим как изглежда по познатия начин. Спирам я в момента. Връщам се пак тук. Имам сателитната карта на Google, която е много удобна, когато искаме да правим карти и визуализации на данни, при които да имаме спътниково изображение като фон, което да показва добре територията в голяма степен на детайлност. Виждате колко добре се вижда. Това пак е добрата стара карта на Google Maps като основа. Също така можем да ползваме и малко така различно изглеждащи базови карти, които са по-подходящи за дребномащабни карти. Тази се казва Карто Антик и ни дава малко по-ретро вид на картата. Имаме и тъмни основи, като тази, например. Не всички тези базови карти са налични при всички мащаби. За мащаб на данните е също необходимо да кажем няколко думи в случая, тъй като ето в този външен вид на картата при този мащаб изглежда добре. Ако искаме отгоре да имаме ярки данни, да са ярко-жълти, примерно неонови цветове или нещо подобно, основата е страхотна. Обаче, ако искам да направя карта само на някаква част от София, когато се приближава много, може в един момент да се покажат едни плочки, които ни казват, че тази карта не е подходяща за съответния мащаб. Това може да го видим, може би ето тук. Най-малкото, защото виждаме, че данните въобще не са подробни и тази карта, очевидно базова карта, не е подходяща за такъв мащаб. Ако сега добавя още една от другите, които са на ESRI, може да видите този пример с това, че като се приближим, излиза ето този надпис Map Data Not Yet Available. Това е така, защото тази базова карта просто не е предназначена за работа в толкова едри мащаби. Така че, като избираме базови карти, може да се съобразяваме освен с външния вид и с това как изглежда при съответния мащаб. Трябва да знаем предварително в какъв мащаб ще правим картата и ще работим, за да сме сигурни, че базовата карта ще пасва добре. Тук има такива базови карти, които са популярни.
Ето като тази, например, може често да се срещат по различни веб картографски услуги и GIS портали. И още една показвам от тези, които са на Esri, топографската. Тя също е доста често използвана и има много симпатичен външен вид, който често се използва при работа в сферата на образованието. Така че ето една огромна галерия от базови карти, които може да бъдат използвани в различни проекти и да ни улеснят сериозно работата, когато трябва да правим картографски визуализации.